Здравейте и добре дошли, приятели, на поредния епизод, в който ще се опитваме да възстановяваме голфа и да го направим перфектния ежедневен автомобил, който да ти доставя удоволствие, да се качиш в него и да ви е готино, бе. Не на вас, на мен да ми е готино. В смисъл, ще се радвам и на вас да ви е готино, като гледате видеята, ударите палеца, абонирайте се за канала, също така имаме вече членство, не се изхвърляйте, най-минималния грейд е перфектен, 2 лева, а днес... Какво ще правиме? Дойде ноември месец и защото дойде ноември месец ще трябва да правим парното, защото цяло лято си ни беше супер, нали, с голфчето, обаче сега какво става? Вече чувате, че говоря на нос. Що говоря на нос? Защото не имаме парно. Сутрин отиваме на работа безпарно, на отворено прозорче и разбира се настива по този начин. Затова започваме да правим парното. Честно да ви кажа, нямам никаква представа какво ще правя. Моля ви, не приемайте това видео като някакъв тип урок, защото аз не знам какво правя, пък камо ли да ви обяснявам на вас какво трябва да правите. Сега, горе-долу може да видите кой къде какво се прави и защо се разглобява, за да се стигне до радиатора на парното и клапите. Но не го приемайте като видеоурок, защото знаете, че в YouTube видеоуроците дават много грешна информация. Нужните инструменти за днес ще бъдат... Все още не съм сигурен какви инструменти ще ми трябват, но съм купил радиаторче, купил съм... тиксо с алуминиева лента вътре в него, за да може да подобриме клапите и разбира се малко уплътнение за прозорци. Защо? Ще видите малко по-нататък в епизода. От гледна точка на други инструменти нямам абсолютно никаква представа, ще ви ги казвам по време на работа. Айде да се хващаме, защото се надявам да не го правя 2 дена. Така смятам да започна първоначално като махна тая пластмаса тук под волана и след което ще видим на къде ще продължаваме. Предполагам, първо ще се свалят долните пластмаси под таблото с барчето. Лично аз, за да не губя кое къде е, като болтове, си ги слагам отново на същите места, за да може после при изглобяване да ми е по-лесно да ги откривам. А не да ги търся с целия автомобил и да се чудя сега тая резба ли беше, оная резба ли беше. Както казах, приятели, ето навил съм едно винче, второ винче, третото винче трябва да дойде тук. Следва абсолютно същата процедура, но от другата страна на автомобила. Сега ще видим къде са болтовете, развиваме и газ. И дясната жабка е свалена. Изключително много се извинявам за звука, но просто микрофона ми умря. А ние имаме прекалено много работа, че в момента да се притеснявам за микрофона, така че, пичове, както казах, извинявайте се за звука, но следващите видеа ще са все по-добри. Сега идва ред на скоростния лост, който е лесна работа. То голф двойката като цяло си е лесна работа от всякъде. Мисля за... стой бе! Искам само да видите топката. Тя е просто като чисто нова. Голф двойката си е като лего. Народен автомобил. Там може да си го сложим обратно, да не се чудим после къде. Тук ще имаме проблеми с това болче. Винче. Винче, болче, сета. Ще имаме проблем. Ще трябва да го пробвам на ръка. При така стъклите са обстоятелства на разджасъл винт или болт, мога да се пробвате да го раздвижите малко напред, малко назад. Защото това затяга още. Ама не ще да отпусне. И ако продължа да го напъвам, ще му направя главичката кръгла. Вижте за какво става на въпроса тук. Значи като цяло на затягане вече не мърда и на затягане. Но ако продължа, просто ще стане кръгла дупка. И това е положението. А всъщност мисля, че ми остана само този болт. И това вече барчето ще мога да го мръднем назад и да го изкараме така. Ще ви покажа след малко, като стигна до там. Аз продължавам да се боря с този винт, да видим докъде ще стигнем накрая. Накрая може да има изрязка. Аз си слагам главата на топло, защото тук яко вее и не искам да ми се възпалява синузите още повече. Както чувате, може би чувате, аз съм отново съм болен, обаче това не ме спира да бачкам, нали?
тръгна, бе. Нема къде хой. Значи чука е топ инструмента, особено когато работиш по такива стари автомобили, трябва да си има чук. Добре го понабих. Ама важното е, че излезе, в крайна сметка. Цък, цък. Излиза се едно от завода в Германия. Или по-скоро излиза се едно от майка си. Така. Четвърта. Тук отзад има една букса само за запалката, която трябва да махнем по някакъв начин. Така, сега ще играем с скоростите. Първа. Дигай. Айде, батко. Мали, то нямаше да е лошо тук да пуснем една прахосмокачка. Ама е, това е. Като бачкаш пред входа, няма прахосмокачка, бате. Ако продължавате да ме подкрепяте по този начин, по който ме подкрепяте, пичове, скоро време може да си имаме едно хубаво гаражче и в него да си правим голфчето, а и не само голфчето, защото не знаете какво съм ви замислил. Обаче тази цялата работа да се случи, вие трябва да се абонирате за канала, да споделите това видео с приятел, да го харесате и най-вече, ако имате желание да ме подкрепите финансово, като използвате бутона отдолу, който се казва Join, дадете 2 лева на месец. Вашата подкрепа е важна за нас. Сега видим как ще махнем тази букса на запалката. Елементарно, Watson. Това е Volkswagen Golf 2, бате. Всичко тук е елементарно. Стъпка 1. Това Sony просто така се излиза. Тук отзад кабелите са елементарни. Махате старото Sony и го фърляте в кофта. За да махнем централната конзола, тук има един винт. И тук има един винт. За да махнем цялото това нещо тук, плюс управлението на парното, километража и така нататък. Ако не го правя правилно, може да напишете в коментарите вие как го правите, ама то вече ще е късно. Опитвам се да мина с колкото се може по-малко разглобяване. Ама май такава опция няма. Трябва да разглобиме цялата кола. На този китайски инструмент сега ще му правя съртето. Хоп! Венчето изпадна. Тази шина тук не мога ли да я махна? Тази шина е сложена много професионално, бе, батко. Направо са и завити кръченцата така, да не мога да я изкараш. Разпадна ми се управлението. Значи всичко, което до сега е било оригинално в тази кола, се разпада. Погледнете какво става тук. Както казах, всичко се разпада. Дърпаш и му става лошо. Да, сега трябва да свалим и това, което нямам представа как се случва. И продължаваме нататък. Елементарно, бе, брат. Управлението е свалено. Мале, добре, че спрях да напълвам, защото тук имаме винт. И тук, тук отгоре няма. Ама сега ще проверя дали пак тук някъде под копчетата няма. Може да ви е смешно, пичове, ама аз честно ви казвам, за първ път го правя и го правя с мега якото желание. Голямо желание имам да го направя това нещо, така че забавлявайте се покрай мене, няма проблеми. Аз обичам да бъда усмиван, така че газ! Добре, де. Цялото се движи, само отпред пред километража ми задържа. Що? Намери го, е! Го скрития винт. Вижте го къде се е скрил. Неговата майка. Тук сигурно има едно. Добре, бе, кой е монтирал тази шина, бе? Кой е монтирал тази шина? Обяснете ми, бе, защо така, бе? Защо така сте го подгънали това нещо? Погледни сега, това нормално ли е? Тук как да стигна до него? Как да стигна до него така, че да го обърна? Пробвам от двете страни. Тук няма шанс да бръкна. Да си щупа пръста, за да бръкна. А пък от тук още по-малко. И как да стане сега? Приятели, успях да го извада по някакъв начин. В смисъл, ето може да видите, самата планка как я обърнах, само и само да мога да я изкарам. И я поизкривих, нали? Да се надяваме, че за оригиналното радио това няма ни трябва. Грабнахме последното винче и вече мога да махаме конзолата. Да, ама не съм махнал тук халогените. Сега вече разбирам защо толкова много се чупат тези конзолки, защото един път като тръгнеш да сваляш и се почва тук да напъваш, това, онова, забравил си някое винче и айде, положението е
счупено. Само се надявам това видео да стане достатъчно късо или просто ще го правим на две части, не знам. Ще го видим в последствие. Не така бе, наобратно. Ще го видим в последствие, надявам се да излезе само една част. И така, нещо много важно лично за мен. Да видим дали километража е с една букса или с две букси. За да можем да му сложим оборотомерче. Сега ще е хубаво да си навием винчетата, където да има мястото. Защото сега ще почнем да разполагаме с още повече винчета и ще стане олеле-малеле. Положението после няма намиране. Хубавото е, че като изпуснете такава дупка, че направо пада долу на земята. Няма да има дрън и да се чуете къде отишва това винче. Направо ги чувам как падат на земята. Сами може да видите. Ето тези са от таблото, а тези са от пластмасовите елементи. За каква стъпка става на въпрос? Има огромна разлика в винчета, така че няма шанс да го бъде. Това видео не е направено с цел да се научите нещо от мене. Ама не бе, всъщност вие ще се научите нещо от мене. Ще се научите как да не го правите. Защото аз съм пълен аматьор. Продължаваме с километража. Как се вади това, бе, пичове? Изкара ми въздуха да го е. За да махнете километража, пичове, трябва да бръкнете по един особено определен начин. И да си счупите ръката. Или може би двете. Така, бъркате от тук поне, нали, има място. Бъркате отдолу, натискате ето това. Сами може да видите. Трябва да го стиснете и след което да дръпнете жилото назад, което е доста трудно по принцип. И се седих, че просто мога да дръпна километража напред. И излезе. Ето там. Имам ужасно важен въпрос за вас. Моля, напишете долу в коментарите какъв километраж трябва да търся, тъй като пише, че това е ВДО 950, обаче с часовник. А ние какво искаме? Искаме да имаме оборотомер, нали, да прави лум и да гледаме колко ни е мощна колата. С една букса е и отзада има жил. И оставам от тук нататък вие да отговорите долу в коментарите какъв километраж трябва да търся, за да може да го направим с оборотомер. Разбира се, много е важно да не е за дизел, нали? Защото ни трябва някъде там 7500, 8000 оборота, нали? Това не е Honda да прави 12 000 оборота, ама да има оборотомер. И в същото време да показва вярно километрите в час, защото знаете, камери-мамери, положението е фани да те снимат. А сега, приятели, продължаваме с разглобяването, като търся всички болтове на това пластмасово табло, къде се намират, за да мога да го свалиме. Мале, какъв филм си набих с това табло и то... Да бех дал някой да вземе да ми го направи, там 200-300 лева, колко толкова. Ама аз не. За да има контент за вас, викам, аз ще си го правя. Ей тук пред блока, нали, да се правим на клоун. Да си чупа ръцете. Но разбира се, всичко това е в кръга на шегата, пичове, защото аз го правя само за вас. По-скоро си го правя за мен, защото ми е мега як кеф и се опитвам да го споделя с вас, за да ви бъде кеф и на вас. Това прозвуча малко като божинката. Така, сега трябва да оправим всичкия кабеляк тук вътре. За това ви говоря. Тук беше хванато с свинска опашка. Тук вътре има буксичка. Виждате ли? Това е буксичка. Не буксичка, ами такова държач. И отгоре под жабката, над жабката има абсолютно същия прекрепещ елемент. Тук, това би трябвало някакси да се разкопчава. Ето, разкопча го. За да може да измъкнем кабелите, обаче тия кабели, по-скоро изолацията им е ужас. Всичко се разпада. Много неприятно. Може да видите какво става на земята. Ужас е. Тук отгоре освободихме ли ги кабелите. Свободни са. Свободни птички. Сега следва от другата страна. Обаче, пичове, ще оставя малко камерата, защото ми трябват и двете ръце. Ето, целият сноп с кабеля е свободен, вече не е закачен на таблото. После като сглобяваме, ще го мислим какво да го правим. Така, ще се опитам да извадя таблото без да махам волана. Пак да видим дали ще ми се случат нещата. То се засука. Отвори се врата. Оп, готово бе. Забравих на левия въздухоотвод.
Гол съм, мамо, на пистол. Без никакъв проблем развихме и този болт. Тука. Обаче този долу е превъртял и в момента няма развиване. И вече, честно да ви кажа, започвам да се отчаивам, защото виса тук вече 2 часа и половина и съм до никъде. Аз след малко ще се скрие слънцето и ще стане още по-студено, а пак утре го дават отвратително времето. Но почвам да се отчаивам. Добре, вече всички болтове са, ето там е болта, т.е. гайката. Всичко е разхлабено и извадено. Остава, ето тук вече виждате купето, ако можем да го видим. Няма да можем, но вече се вижда купето. Така остава сега да направим следното. Да източим антифриза от най-ниската точка в автомобила, или другия вариант е просто да разкачим кабелите и да текне малко, после да долееме. Знам вие какво ще кажете и какъв ще е вашия съвет. Чакам долу в коментарите, докато мисля. Пичове, тук това са тръбичките за радиаторчето, които влизате там в дупката. Вътре вече всичко е разглобено. Радиаторчето ще го видим в какво състояние е, защото на мен ми изглежда, че всичко е супер чисто. И ето го нашия приятел, който ни създава проблеми. В смисъл, сами може да видите, клапите по принцип са в много добро състояние. Тук там има нещо изпаднало. Но генерално клапите са в перфектно състояние и се чудя даже дали въобще да им правя нещо, защото това ще отнеме още много работа. Това е радиаторчето в крайна сметка. Сега ще видим да го извадим и да ви покажа как се подменя. Тук усещам как ще има някакво щупване. Не знам къде е седяло, ама положението е яко буклук. Ето и вътре за какво става на въпрос. Яко буклучак, бате. Чистиме го, слагаме новото радиаторче и бой. Така, маняци, след като вече сме подредили всичко, новото радиаторче е тук. Имаме си винчета и така нататък. Вътре всичко е изчистено. То пък сега нищо не се вижда вътре. Ама да, вътре всичко е изчистено. Идваме до момента, в който това контактува с купето. И тук уплътнението е много зле. Затова сега ще го изчистиме и ще му сложим ново уплътнение. Нали, хубаво е да не фърляме нищо вътре, защото тъмън го изчистихме и отвътре. Ама това не го бяхме видяли. Как и да е, зачистите си с повърхността и после си лепите отгоре уплътнението или до напренче. Аз предпочитам да е гума, защото гумата много по-трудно умира с годините. Докато до напрена, топло студено и айде, отиде си. Ползвахме уплътнение за прозорци. Така изглежда, не е нищо кой знае какво, но е хубаво и е гумено, в смисъл някакво подобие на гума е в крайна сметка. И да, обкантват се всичките места, на които трябва да се сложи донапренче и забравяме за донапрена, забравяме за моментите, в които нещо се люпи, влиза вътре в радиатора и така нататък. Вече сме на момента на сглобяването, бе. Почваме да връщаме някакви части върху голфа. Най-накрая, както ви показах преди малко, тук на местото на тия донапренчетата сме сложили уплътнения за прозорци. Сега се надявам да мога да събера всички лего части по този голф. Да не забравим някой въздуховод, защото ще стане много интересно. Това май беше тук. Ама ще стигнем и до него. Ето и тук сме сложили уплътненица. Според мен е хубаво първо да се наниждат въздуховодите. Това отдолу ли минаваше, отгоре ли минаваше. Нямам никаква представа сега. Това ми е централната духалка, значи трябва да е отгоре, бе. Бази, това е много тъпа работа тук с тия пластмасови гайки. Не знам вие какво мислите, обаче тази изолацийка цялата ще взема да я махна. Защото така или иначе е като ядена и се рони. Погледнете долу в краката какво става. Аз не мога да си намеря винчетата после като тръгна да сглобявам. Ще взема да я оплета, все пак да не стърчат и така кабели. Сега ще попригодиме малко инсталацията, защото така не ми харесва да ми се рони. Погледнете за какво става. Просто това не е ужас. И после се виждат едни кабеляци, едни щурти. Става много грозна работа. Много.
Затова ще я попреправим малко. За целта съм си взел специален изолир банд, който си е за кабели. И него ще ползвам. Ей, тук сега просто раздвоявам инсталацията за двата ключа и продължавам да си я увивам. Пичове, навънка вече е тъмно като в гъс. Затова приключвам за днеска и утре продължаваме. Тъкмо ще имаме микрофон. Let's go.